След работа в петък трябваше да отида до Лего магазина, защото видях част, която ми грабна вниманието и трябваше да си я взема. Нямаше как. 3 такива кутийки. Нека видим какво има вътре. Направо ви показвам частта, за която ходих в Лего магазина и напълних почти 2 кутии. Едно по 2 брик с стъдове от едната страна в Reddish Brown. Ето как изглежда една Лего кутийка, стакната с тези части. А втората имаме малко едно по едно брикче в Sand Green. Ето и как изглежда третата кутия. Имаме едно по 10 брик в черен цвят, малко бройки. Плейт едно по 5 в тан цвят. Едно по 2 брик в черно, колкото за цвят. Брик 2 по 2 в тан. Едно по 4 плейт, стакнат добре в зелено. И разбира се малко едно по едно в Sand Green за пълнеж и не само. А следващия път ще ви покажа как да си направите този ефект. До следващия път!